15:46. Колагин няма никакво намерение да се смири. Уловил в капана на гнева първата си голяма жертва, той е нетърпелив за окончателната развръзка. Big Brother, искам да говоря с вас. А не, не така, отиди, позвани на звъня. Аз вече звънях, днеска звъня два пъти. Ходвай го пак, щом говори с колко тесно, пъти? Тесно. Ами не е адекватно да викат него, а мен да не ме викат, от положение, че аз искам да излизам, каза. Да, здравейте. Може ли да влезне да говоря с вас? Нарушени са правилата в къщата, нарушени е договора и са нарушени моите човешки права. Искам нещо да ти кажа. Разбира се, кажи ми. Нали може? Може. Ти в момента си наранен и може да изобщо да не ме чуваш, да спаляш. Обаче, като говориш, прояви поне мъничко самокритичност и тогава изложи случилото си. Но прояви малко така самокритичност. Съм да ради, не съм посегнал на никой. За кое да се критикувам? На никой не съм изхвърлил храната. Днеска... Не съм посегнал на храната. На никой не съм отишъл да му сядам на леглото. Добре, ще кажа. Този човек прекалява от няколко дни. Чакай, тя Ваня, искам да ти кажа нещо. Да. Днеска той е хубав шанс, който имаше за пълна реабилитация и сближаване с хората. Ти не можа да го овладееш, защото... Ваня, това не означава, че аз ще бъда удрян. Аз очаквам да правиш мъничко... Не, ти ще ми кажеш да обърна и другата буза, нали? Когато някой те удари по едната буза, да обърна и другата буза, ще не, ми кажеш. Не, просто се отдръпнеш и да не нападаш. Не си права в този случай. Иначе, изслушайте, чухте, разбирам какво искаш да ми кажеш. Искам да кажа, че това изнерви всички. Аз се владея перфектно. И той просто е бил провокиран от... Не ме интересува от кой е бил провокиран. От тебе. Ма няма значение. То това съм тук. Тук е провокация. Провокация. Това не ме интересува. Не го правя. Да провокираш не е незаконно, да удраш и да посягаш е незаконно. Право, право. Добре. Опитах се да кажа нещо. Може би ме разбра. Нали ме разбра? Прояви малко самокритичност, когато кажеш останали. Защото две седмици постоянно съм изправен на тест. Не чувам. Чувам те, чувам те. Как да не те чувам? Добре, дано да са стигнали думите на детето. Защото аз го казвам за твое добро. Да, обаче, Ваня, много е лесно отстрани да наблюдаваш този целият цирк. Наистина, да. Да. Обаче, представи си какво да си подложа на този тормоз всеки ден. Вече две седмици. Миличък, ти подложи на тормоз много хора. Включително и мен. Как? С обиди. Как те обидих, Ваня? Ти се знаеш. Добре. Извинява, ако съм те обидил. Благодаря. Това е ценно. Благодаря. Извинен си. Айде спинка също малко. Не, аз ще ги чакам да ме извикат. Няма ни поспане. Добре. Ще спинкам аз. Знаеш ли какво да ти кажа? Цял вечер и цял ден не съм спал. Той ще те извика. Важното е да легнеш малко, да медитираш, да сложиш две възглавници една върху друга, така. Да се облегнеш. И той ще те повика. Вместо да стоиш на масата, стой си в леглото, той ще повика. Повярвай, наистина е така. Трябва да проявят малко безпристрастие вече крайно време. Ще проявят справедливост. Дано. Високо е Веско. Продължава. 179, 106, 104 пулс. Високо е. Извикаме вече лекар, що се не е. Аз мисля, че е крайно време да се... Съсъхне устата нещо. Което мен притеснява много. Върви. Моля се. Върви при Big Brother и не може да си тези неща не се правят шега. Не се прави шега. Ще мине, как ще мине? Ти се разстрои толкова много, че не може да бъде. Чакай, разстроен не. Еми не, ти си... Бях нападнат. Това не е първият път, в който съм удрен. Тук. Аз съм целият в синини, целият съм в разрези. Какво се случи в конкретната ситуация? Ми нищо, аз просто излезнах навънка си почина, той дойде и аз го попитах какви са тези п***ски дрехи, които е сложил. Това е. Какво очакваше да получиш като отговор на този твой въпрос към Веселин?
Със сигурност не съм очаквал да дойде да ме хване за гущата. Той утре може да реши да ми хвърли чаша, както са ми хвърлили чаша. И тая чаша може да ми извади окото, след което няма връщане назад. Единият вариант е Веско да си излезе, другия вариант е аз да изляза. Вие преценете. Аз наистина не виждам кой знае каква провокация от моя страна. Ако аз мога да провокирам всеки човек на 14 ден с две думи, значи тогава в такъв случай аз съм този, който трябва да остана в сезона, а да бъде изфърчан този, който лесно се провокира. Това е, ако това е истината. Смяташ ли, че има начин да се разберете с Веселин? Не, няма никакъв начин. Абсолютно безкомпромисен съм. Няма никакъв начин да се разбера повече с този човек, който нарушава по толкова груб начин личното ми пространство и ме удря. Няма начин да се разбера с този човек, аз ще се разбера с него в съда. Няма да се разбирам с него в Big Brother. Аз не съм влезнал тук да бъда боксова круша. Big Brother не толерира подобно поведение. Да видим, Big Brother да видим. Отправи. Айде стига приказки, да видим тогава на действие, Валентин, какво толерират. Когато говори Big Brother, говори Big Brother. Ти си Big Sister, ако трябва да сме по-точни. Big Brother е отправил последно предупреждение към Веселин. Big Brother отправя последно предупреждение и към теб. Няма нужда излизам. Няма нужда излизам. Вие пресените дали ми дадете остатък от хондорара и не аз излизам. Куфарите да се оставят в склада, събирам си багажа и излизам. Защото срещу мен се упражнява насилие. Получавам вече няколко удара от няколко от съквартирантите. Кои? Другите бяха жени, ами един от ударите беше от Нора и другия беше от Божана, заради който аз имам синка тука на крака. Които се правят, че ме удрат на майтап, обаче се удрат доста силно. Аз съм целия в рани. Целия. Не мога да ходя като някакво ранено животно. Съм сори. Аз ви казвам, решенията са две. Или той излиза, или аз излизам. Това е положението. Компромис няма да има.